ページ。Тук ли сме, бе, човек? Ескалираме схемата. Какво е това сега? Обясни малко на хората. Това е максимум гол, бе, човек. Ти учиш, това е за мен е поне най-добрия сет в годината. В смисъл... Много раути са вътре. Много раути и са рарета и голд рарета. Имаме много голд раре. Обаче много рарета, човек, има да я трябва. Така цял то дали 8 репринт, машин, дубликейшн, какво ли не. То дали 8, мисля, че е най-скъпия рейеро. От всички рейер, че са дни. Да. Цената на импърманес не падна, даже са вдигна. Да. И като цяло максимум голда и дуал оверлоуд са двата сета събрани в едно. От смисъл събрани в едно в какво беше? Rarity Collection в OCG-то. Сега ще сложа някъде снимката. Пад. Yeah. Това е Rarity Collection. И от Rarity Collection целият сет е разделен в максимум голда и в дуал оверлоуд, човек. Цяло има репринт на Eld Lich, защото The Golden Ward няма как да не е в Gold формата. Да, може докато анбоксваме даже до такова. Да какво? Ми да обясняваме, защото нямаме време сега. Дисплей с кеса ние предоставям благодарение на Васил Печев, UGL Market България, моят страницата във Facebook, ще има линк в описанието, също така ще има и линк към канала му. Да, вече си има канал човека. И разцепва положението. Цял канал ще му е много полезен, защото отваря кейсове и казва това рейшот на картите, което това е главното ни, ще трябва в живота. Давай анбоксове сега. Аз викам, че една по една да си ги коме, да се изкефим като цяло на сета. Ще стане. Да, си така. Бле, то се събуди сега нещо. Това изглежда кутийката, покажа малко по мяса. Да. 4 бустера са, 7 карти. 7 карти. С 2 голд рари. 2 от тях голд рари. Yeah. Да, и като цяло, между другото, това е първия сет. Хареса от това, бе. Първия голд сет. Ага. Ай, виж как са го сил, нали? Да. С такова. Не, ти такова нож. Не, бе, не. То това е такова. Не, бе, цък. Какво? Нихо. Това е първия голд сет, дето има линкове на голд рарите, между другото. Линкове? Това никой... До сега не съм забравял да го споменава, че първият голд сет, в който линковите получават голд тритмента, човек. Защото последният голд сет, мисля, че е 2014 там. Премиум голд, какво беше някакво. Май премиум голд беше, да. Yeah. А полусата е с нов арт, човек. Аз се разцепих от живота. Много е брутално, много макеви. Утли си. Борол Сорда е също с нов арт. Чай, това е бустер. Аз не съм много фен на... Моля, на Борол Сорда, макар. Ама Борол Сорда да спари, бе, човек. Еми да, цял репринт. Ако нещо. Да, репринт. А първия пак ли са? Първия пак в живота. Mistaken Arrest. Number 39, Utopia Beyond. О, Бариер Стачо. Още една Бариер Стачо. Скайпаус Гангара, да. И първото ни е... Голд Рейер е Келс Ливене. Чай малко, тук ще таковаме. Да, защото... Ай, че как има бордари. И звездите са такова. Вай, ти утли си. Какво? Брат, то между другото, то сет има много големи проблеми с това. Да, те се оплакват. И кагари. А, кагарито и двата арта ли е такова? Да, бе, да, нали? Смятай. Всичките. И Левианира между другото и той е двата арта тук ги има. Смятай, бах ти кефа. Да, ще тураме тук за такова. Чай малко. Това за какво трябва... За това ти викам, защото трябва да преч. За какво трябва да преч, да. Е, тук е така, нека бъде схема. Да. Има много мисспринтове, обаче между другото, разбрах, че тези мисспринтове, ако е някакъв много брутален, може да струва до 40 пъти повече, отколкото самата карта. Така. Union Scramble. Number 101 Silent, таковато. Dark World изчел. Machine Duplication. Planet Pathfinder ли, бе, човек? И Draw and Lock Bird, човек. И някакъв Dragon Mate. Не съм... Тук ще... Нещо с Dragon Mate, като не са кефя. Защо... И не аз не са кефя, чай, че тук има някакви... Всеки това сам изпринт ли или Бокути? Вай, това е с другия арт? Да, бе. Вай. Вай, виж! Вай! Бордарите, човек. Вай, човек!
ти лут ли си? Holy fucking shit. Yeah. Друго, какво може да се каже още за Франция? Миш, и доста карти, които са от самото Раре, има добре, много добри човек. В смисъл всяка да, ще... още добре. Бариер стачу. Dark Lord Порче. Е тази статуя. Това е. Това са двете статуи. Брат! Ти лут ли си? Dark Magician. Original Ice. Много як. Вай, чай, фокусни малко вече. Влезни малко в схемата. Гледай. Вай. Вай. И следващата карта е... Gaia the Dragon Champion. Тука беше много олдскул това пак. Да. Като цяло, магиосниците, Red Eyes и Blue Eyes много рядко се падат. В смисъл, да. Не знам. И Майсъл Лан предисплей, в смисъл един от трите. Един от трите, да, може би още един. Тук имаш още един, не знам дали знаеш. Чач. Това са такова. гадната карта. Да. Чай, какво пише? Tour Bus to the Forbidden Realms. Hidden Temples of Necro Valley. Ей, това ми трябва. Number 74 в Blades. Go Gears. Линко Рибо, човек. Цяло репринт да. И не убива цената на Ultra Rarity. Така че всички са щастливи. Всички са щастливи. Monster Reborn. Виж какво е, човек. Бах ти кефа. Ти лут ли си? Reinforcements. Тая карта за какво е лимитът, бе? Защото е... Заради ония тъпя. Защото е Searcher и не е Lance Parturn. Защото е олдскул карта, се да, бе, да. Там още не знаят какво е Lance Parturn. Аз съм наред със следващия. Тук няма да ми стигне мястото. Това откъде съм? Да я асистираме тук, ако обич. Имаме 4 пака. Така, това е втория бокс. Първият пак. Почваме да виждаме какво става. Така, Mecha Phantom Beast, Draco Sack. Цяла тази карта уда. Хубав репринт, защото скъпа е. Някакви хора. Terraforming. Ако би трябва още един Куриво, което не е лошо. Още една статуя и... Cyber Dragon Infinity, човек. Infinity. Аз лично... Другия арт. Исках... Двата арта ги има. Да, исках другия арт. Лично обаче и тоя арт на кефи. И... Oh, what the fuck? Разбихме ли решето, бе, брат? Плич! Red Eyes Black Dragon, човек. Много са брута. Вай! Ти лут ли си? Чакай, чакай. Брат, тези карти са по 20 кинта. Както искаш. Хей, много е лут, човек. На бройка. Тук под магиосника и ако изкараме Blue Eyes, също ще е хубаво. Се ескалирахме. Това пак, ле. Виж какво става. Цък. Цяло Вай Харпи Спиар Дъстър репринт, човек. Нобъл найто е. А, е тази карта, между другото. От другите репринти, старите тако под 30 лева не мога да намериш, човек. Вай. Number C, какво беше, 107, Neo Galaxy Ice Tachyon Dragon, човек. О, е. Е, много добър репринт. Линкчо. Да, големи. И тук Зодиак Драйден. Цяло зодиаците, да, изрикват. И следващата карта ни е Dragon Maid, някаква си надупена. Надупена. Yeah. Така, третия пак. Тук вече почна да става сако. Почва да става мармалата. Така, Foolish Burial, ако някому трябва. Его и то, Number, Ерик Фоси. 107 май беше. Мисля обръчето на това другия. Да. Buster Blader, The Destruction Swordsman. Някакъв Mech Knight. Preparation of Rites и Borrow Sword Dragon, човек. На арта, който лично не му са кефа, обаче като цял Borrow Sword за първ път държа в ръцете, човек. Много лут, много лут. И тук защо винаги? За какво трябва да Dragon Maid, човек? Като цяло, ако само това е траша в сета, съм айляк. Еми това и е и единия хен трапо на... А, тъпта. Уинтер Черри, зето дупото ми се паднаха три пъти, човек. Така, така, още едната статуя, някаква рибчка. Та риба е малко тега, карта, бе. Между другото, има само един принт и, е супер скъпа. И беше много скъпа, да. Човек. И като цяло ми трябва, много яка тази карта, човек. Трикстари. И... Още кагари. Другия кагари.
Това другия арт? Другия арт, Кагари. Yeah. И супер полимеризация, човек. Yeah. Кацало супер полимеризацията вече имат всякакъв един принт. Има къмън, има раре, има голд раре, има секрет, има и ултра, всичките рарета. Трябва да има супер поли в живота вече. Да, само гост няма сигурно и ултимейт. А не, и ултимейт има вече. Тежкия ремувал, не цъкайте с Red Raptor. Да. Следващия бокс, моля. Yeah. Тук малко ще ги средим, после ще направим рекап, няма страшно да се притеснявам. Трябва полека да няма демидж само. Да. Ми скътнати карти колкото искаш. Няма страшно да скътнати карти. Флич. Ето пак то. Yeah. Мадолче нещо си. Харпи из пета. Драган. Фантазмал. Драган. Какъв е от? Dark Horse Rebellion. Тук виждаме Xyz. Last Turn. О, Dark Rebellion, Xyz, Dragon. То от и не бива, The Primal Being. Е, тук демиш ли? Къде бе? Няма де. Малко тук. Нищо му няма, нищо му няма. Цял тоя сет, да. Yeah. Винаги е демидж. Винаги е демидж. Още няма от най-депутатските карти. Да, е отличи Impermanence, които лично не трябва да мен. Да. Без тези отличи, само Impermanence. Starlight Junk, такова, Trap Tricks, Mantis, още един Machine Loop, Dimensional Prison, Entis. Елдър Ентити и Биатрис, човек. Ета, не знам каква е, обаче много яко. Запърнига биса, човек, тая е мен чудовище. Създанте. Смятай. И там, между другото, има само един принт в последния голд сет, който беше, който е бил преди 6 години CS, беше 14-та. И това е втория принт. Цяло е добре, че има. Чакай да ги отделим тия тук. Сай. Unboxing. Yeah. Pop plech. Super Dreadroid Red Eight Dice. Това не? Storming Mirror Force. Още един Тахион. Cult. Layer of Darkness, Reinforcements. И Counter-Stellar. Седи така малко. Защото предишният сет, който се пада Gold, е тук, аз го имам. Сега се да направим разликите. Че брат... Виж. Мръдни го, шавни го малко. Има разлика, има ти много голяма разлика. Нищо общо, брат. Но е по-лото, човек. Е. Е, палилис. Палилис. Още един пак стана на живота. Давай им пърменец, давай блоес. Мелдич, мелдич. Полуса, бе, човек. Много са сунати си. Колко ли си, човек? Hidden Temples of the Necrovalley. Мега Phantom Beast, Night Beam, хубава карта, Scrap нещо си, Mage Power ли бе, брат? И ето го бе, брат! С другия арт, да. Infinity и още един Dragon Champion. Това е Infinity, брат, много се кефа с двата арта, с кефих са. Трябва да има. Давай. Следващия бокс. Тук е докато колегата анбоксва, не забравяйте за Бад Васко. Да. Това е човек. Човека. Да, ето ги. Да бях турли барем пет. Така, нека отворим първия пак от четвъртата кутия. Така фокусираме тука. Number C, Sun and Honor Dark. Има и Ярк, има и Dark. Foolish Burial Goods. Gear Giant. Виждам спел на Gold Rise, да е Harpy's Feather Duster, човек. Така... Harpy's Feather Duster, човек! Yes! Yeah. Някакъв сайн. И... Харат от Арклайт, като цяло Харт Сведер да сте чули. Вай, чек! Ти лутли си, чай да го покажем него малко. Покажи му малко. Oh, yeah. И като цяло е добре, не е ми скътнато бордер и мордер и всичко е как трябва. Уте. Вай, yes! Следващия пак, живота. Нека да видим, може да измъкнем някакъв пърменец или елдлич от тук. Така. Да. Някаква Queen. Някаква Queen. Phantom Beast, тоя. Ето! Това е. Да. И... Фак. Козмотаун, бред. Козмотаун, добре. И... Алистър Дън Волкър. С алтърнат арт. Алтърнат арт, човек. Ути си. Ими... Горе-долу, обаче мисля, че... Як е, бе? Оригиналния арт си макиев повече, не знам. Мен това макиев повече. А по луста мога да съм със сигурност да кажа, че макиев повече новия арт. Брат, а по луста разцепа с новия арт.
Стратос също има нов арт. Да, ама зле. Приемен, така, okay. Number нещо си. Noble Knight, понеже гледам, че много спойлвам. Power Code. Power Code. Mind Control. Limited. Това какво е? Lose one turn. А, това е OG карта, по принцип. Брат, what the fuck? Ти уит ли си? Аз това не съм го виждал сега на Open NZ, колкото изгледах живота. Знам, брат, каквото искате, гледайте и чакай. Тук. Давай ги. Както искате. Дай малко насам. То дай ти. Yeah. Oh, yeah. Това е живота, човек. Уит ли си? Това не съм го виждал сега в Open NZ на цяло такова дисплей бокс, човек. И да. Трите да са паднат. И трите. И Feather Duster. И Feather Duster. И двата арта на Infinity. What как the fuck? И има още една карта между другото. Долу да мога да е Impermanent. Още ми е хърал. Слож ги е тук за назидание. Това ли са бос монстрите, човек? Да, човек. Те още ни бос стрима тук. Така че стане много дълго, брат. А, страшно. Нека фокусираме тук. Какъв то? Някакъв отчая, че забравих схемата. Така, Make Phantom Beast Routy. Storming Mirror Force. Condemned Witch. Ли са Condemned Witch, да, ли, брат? Да, наре. Holy shit. Следващата е статуя. Предишния арт е на Secretия Heart. А, мисаления Сорос, човек. Принтват го и ще го банят, според мен. И още един контрастелър, Паледис. Паледис. Паледис, Паладес, Паладиас. Вич. Е, тук, виждат ли са? Следващите три пака, виждат са. Че няма къде да ги турам вече. Фокс номер 5. Плич. Така, Trap Tricks. Нещо, Trap Tricks, гледа. Да. Добре, давай. Дионея. Ооо, Dark Horde Morningstar. Dark Horde Rebellion. Transcode Talker, не Power. Пак виждам Synchro и пак ще оне Arc Light. Barrier Statue. Herald Arcade. What the fuck? Yes, човек! Още един Harpy Sphere Duster, брат. Вай, брат. Уйте си. Свежди малко, какво става тук? Не знам, пичове, не знам какво е решето. Смисъл? Вай. Май... Дано това не компенсира за импърманент, човек, че ще се прибе. Сам ще се прибиш. Да. Защо ми е тъпо. Чао, импърманент си искам. Да. Ето Бъстър Блеер, дед тегави. Шар е тако. Number system. Silent Horror Dark. Dark. И в същото време Water. There can be only one. Харпис, примерно тако, ланари. И още един дронал ног, брат. Уйт ли си? Бах ти кеф. Брат, бах ти кефа. Бах ти кеф. Маля тази драгон медика тук. Ама аз затова тя маха. Вижи колко са, 4 станаха. Драгон медика, ако искате, вече имам. Тук е 4 шанса имам да има импърменс, човек. Да, чекай. Union Carrier. А, Hangar. Да правим Монарх. Тако. Sacred Sword of the Seven Stars. Sacred Sword. Банч One Leader 7 Monster from Hunter 7. Ти бъде ли си? Това е да. Още Dragon Maid. Още Monster Reborn. Защо с тия Dragon Maid? Да, имаш още един шанс да бъдеш. Станаха 5 вече Dragon Maid. Стига кълна. Стига кълна. Защото като гледам на къде е тръгнала работа, ще има по 2 от всяка, човек. Number 15, Gimmick Purple. Giant Takata. Супроид Редайс. Така не мога, че. Set Rotation, Диди Уаре. Кацяло. Даже не знаехме. Temple of the Six, Herald, Judgment. Може да им пърне. Силен манч. Що арк? И има 4 вече, сигурно. Ох, да. Става. Ам че, да, такова бе, човек, имаш чета за последния бокс в живота и последния пак в живота и всичко в живота е в твоите ръце. Кой живот? Аз съм Джизус. Чай, че някой мога са, някой мога са тригърни. Къде си? Да, последните карти в живота е. Така, нека видим какво ще стане. Първия пак от последната кутийка. Екстра Фулиш Бурил, халаяста карта. Така, някакво монарци, още Mecha Phantom Beast карти,
Dark World Contract. Dark World Contract, Nightbeam, цяла хубава карта. Оооо, oh, yes, е, брата, полуса човек, ето я. Деприор. За това говориме, човек. Е, за тази карта говориме, че е много брутална човек. И сега след нея е имперманент. Си. Дай? Не, за малко. Чай малко да фана да... Вай, човек. Иска фи си на полуста, докато аз отварям другия пак. Така. The First Monarch, ако обичаш. Някакъв рандом Fire Fist. Това е Dark. Това е не е ли... Това, как се казваш? Optimus Prime. Още Байра статуи. И защо той е винаги бе, човек? Какъв това? Това е. Утопият. Утопия на Барес 39, на Lightning, на Ultra, на Secret, на всичко го имам вече. Вай. И следващата карта е третия Play Draw and Lock Bird, човек. Плейсет. Holy shit. Това не го очаквах. И аз също и не това не го очаквах. Аз не очаквах много работи от тук. Цяло, сега вече съм сигурен, че няма как да се падне. Между другото, няма Тодли 8. Нито един брат. Oh. От Displace Case. Чай има още два бустера. Ама все пак. Така. Чай да видим това дали 8. Дидбора леди още един път. Бариер Стачо. Ти ги избра. Някакво кученце. Гайя Драгон Чампион, човек. Плейсет. И Дарк Реберен XYZ Драгон. Си Драгон. Си Драгон. И всичко се свежда до последния пак в живота. Максимум голд. Имперманенс няма да има със сигурност вече. Поне е Тодали 8. Поне това съм сигурен. Обаче дай да пробваме Тодали 8 да не се падне. А и трейдинка цяло забелязах, че няма. Да. Но то трейдин спада на голд. Не бе, трейдин на Майя Раре бе. А, да. Да, отлици. Или помня. А не, има още един брадър в Арфист. Сет ротейшнка цяло е много добра карта. Тук е някакъв филд спел. Temple of the Six и сега тук антисъпейшна е реален. Пат! Левия Нир още един с другия арт. И последната карта е още Cyber Dragon Infinity, човек. Няма имперманенс обаче като цяло, брат. What the fuck? Много добър бокс, човек. Много добре. Толкова имаше имперманенс, то бокс ще да е нелегален. Ще ме сме затвора. Всичко ни се падна по принцип, което искахме като изключение на имперманенс. Да. Това е. Ама то всичко компенсира. Значи, мога само да се каже, че е отлично, първо не се падат трудно. Другите работи по-има как да насвежим. Да. Чакай да ще направим рекап на някакви работи. Да. Оу, е. Тук сега сме с рекапа, човек. Най-лудия рекап. Чакай малко да фокусира. Значи, от целия дисплей кейс бокс, мога да се кажа, вътре има 6 такива по 4 бустера. Това прави 24 бустера. Еквивалентно на един бустер бокс обикновен. Това ще рече по 2 голд, по 2 голд рарета, 48 голд рарета, човек, от целия бустер бокс. Yeah. Така, нещо, което не съм виждал сега в опенинг, да са паднат трите мейн чудовища, човек. Абсурд, човек. Аз не съм видял до сега такъв анбоксинг. Много брутално. И също не съм видял са падат 3 Draw and Lock Bird, човек. What the fuck? What the fuck? Yes. Chaos Dragon Levianir и двата арта, което спари. Ако ни биро един път, Dragon Make-те ще ги скипнем по-набързо. Цяло са блуди, ама не са кефе, защото може нещо по-яко да сложи вътре. Примерно, да. Миселения Сорес. Не трябва да има тражвичи. Алистър Дейн Волкър. Elder Entity Netis. След това имаш Гайя Драгон Чампион 3 пъти. Harold of the Arc Light 4, човек. Вай. Мога ли си представиш това колко не е ще отпринят? И нещо, което е също много яко. Cyber Dragon Infinity 2 пъти с оригиналния арт и един път с другия арт. 2 пъти Counter-Stellar Palladies. 2 пъти Dark Rebellion XYZ Dragon. 1 път Dryden. 1 път Utopia the Lightning. 1 път Beatrice. Аполосата, човек. Бах ти красавицата. Колко е брутална. Borrowsword цяло. Двата арта на Кагари, те трябва да са обратно, защото това е суперира, по-първия, така, първия. Два пъти Harpies Feather Duster, човек.
Чек. Чек. Holy fucking shit, чек. Един път Monster, два пъти Monster Born, два пъти Reinforcement Sadi Army, един път супер полимелизация, Cosmotan цяло, да. И един Solemn Judgment човек. Това са всичките Gold Riders, които ни се паднаха. И брат, не мога да кажа, че съм разочарован, поне се паднаха много яки работи. Много яки. И там има още един купен Rider, де ти вътре има карти, де трябва да ти стават. И... Да. Най-тъпто е, че то дали 8 няма. Няма. От един дисплейс кейс ни се падна то дали 8, брат. Тук нито един. Горе-долу стои колко карти човек, един то дали 8 няма. Това е. И това е най-скъпата карта, която е, е такова раря като цяло. Яко шорт принт. Е. Така мога да завършим клипа. Абсолютно. По друго мога да кажем, нищо мога да кажем. Чакай. Човека. Да. На който сме благодарен, че... Йо, Мархит България. Че аз се вижда. Цяло линкове ще има отдолу към страницата, към канала. Насякъде линкове. Да, и ударите му там един сабскрайб. По един сабскрайб, не един. Дете взимайте толкова буквално работите. И цяло това е човек, сета е много брутален. По принцип ние имаме много лош късмет с хайбнатите сета, обаче тук изкарахме късмет, да. Човек. Да. Учи си. Yeah. И цяло да, така мога да свършим клипа. Ракет. Да, ракета. Ракета ли? Аз не, кафе борошпина. С мед. By the power of Grayskull, I have the power!